Дизайнерката Нури Димитрова, собственик на модна къща Никол Фешън, подари на децата от Бургас за деня на детето ревю спектакъл. Новата колекция, която е предназначена за най-малките, носи кокетното име Мадмуазел. Малките манекени от детска градина Делфинчи дефилираха с 10 модела, предназначени за специалните дни на децата от предучилищна възраст. Елегантни смокинги за малките господа и феерични рокли в розово, бяло и жълто за госпожиците изпълниха сцената на Охлюва в морската градина на Бургас. И тъй като ревюто е посветено на мълчуганите, в паузите между отделните дефилета имаше много песни, танци и шоу. На сцената се сменяха детски мажоретни състави, изпълнение на клуб за спортни танци 7-5 и, разбира се, клоунияда, защото какво е детски хепанинг без нея? Мадмуазел е второто ревю на детски облекла, които Нури Димитрова представя пред публика. Първата колекция задоволи най-претенциозните вкусове на изискателните майки. Дръзкият стил на младата авторка, съчетан с изискана елегантност, е причина в модните среди да я обявят за един от най-проспериращите и впечатляващи творци. Нури Димитрова за по-малко от половин година представя трета колекция бутикови дрехи. На вечерието на новогодишните празници тя сама дефилира с булчански тоалети, колекция Мляко с карамел. 3 месеца след това известни бургаски манекенки показаха официални нейни авторски тоалети, колекция Красотата ще спаси света. Младата дизайнерка вече работи върху следващата си колекция.